Това е река Владайска, която преминава през Мала Шефци. Тук на това място отново е превърната в бонище. Виждате, в нея плуват всякакъв вид бокуци, матраци, джанти, гуми, найлонови пликове, шишета. Виждате и коритото в какво окаяно състояние. Река Владайска е приток на Перловска. Перловска е приток на Искъра, а Искъра се влива в Черно море. После не се чудете защо когато ходите по нашото Черноморие, винаги се връщате с стомашни разстройства, с вируси. Целият този бокук се излива в Черно море. Тук до река Владайска, на това площадче, събота и неделя се извършва нерегламентиран битак. Въпреки че истинският битак е само на 300 метра, ето там за тополите, тук разни отрепки, на които им се дават 2-3-5 лева за сергия, правят едно сборище и продават своята стока. След което целият бокук отива в реката. Тук е момента да призова Васил Терзиев, кмета на столицата, да вземе мерки. Събота и неделя да изпрати тук на този площад, да изпрати екипи на Столична община, екипи на охранителна полиция и да спрат тази незаконна дейност и замърсяването по този начин на реката. Защото наш дълг на всеки българин е да опази нашата природа чиста, нашите реки чисти. Да не забравяме, че водите на България са от изключително значение, защото има държави, които имат оскъден воден ресурс, а ние имаме това богатство и трябва да го пазим. Да живее България!